Не знам дали някой от вас някога се е интересувал за някакви такива по-страшни, по-странни истории, които всъщност са разказвани от хора, които се предполагат, че трябва да са истина. Дали е така? В някои случаи е доказано, в други случаи доказано, но не чак толкова. Има много такива из интернет, лично аз ги чета и гледам такива неща много често, защото просто ми е интересно дали ще бъдат истина или не. Има някои, които са много завързани и много извъртяни, някой път наистина са си страшнички, ако седнеш и така наистина вникнеш във филма. Така че днеска ще ви разкажа точно такава история, която намерих наскоро, която наистина първоначално не звучи толкова зле. Става въпрос за едно дете, което е, да кажем, в гимназията, което остава само в къщи. Родителите му изчезват, остава само в къщи и си пише домашното. И след това се случват няколко интересни неща, за които сега ще ви разкажа. Не знам, що останах без дъх. И ако това е нещо, което ви изкефи, да ви разказвам и да си говорим за такива по-страшни, може би конспиративни някой път истории, легенди, митове, се така както искате, така ги наричате, пишете долу в коментарите, праснете един лайк на видеото. Ако случайно сте нови и не сте се абонирали, абонирайте се с камбана, разбира се. И ако не сте се абонирали за другият гейминг канал, ето тук, горе, може да цъкнете в десния го да се абонирате. Така, историята започва при вечер, около 6 след обяд, да кажем, е било от тия зимните месеци, когато се стъмнява по-рано. Било е сравнително тъмно, 6 вечерта, и това малко дете си стои вкъщи, защото неговите родители са излязли някъде. Все тая къде са излязли, излязли са за около няколко часа на вечеря. И това дете си стои само вкъщи. Стои си на втория етаж на къщата и си пише домашните с слушалки на ушите. Отвънка не само, че е било тъмно, но е имало и буря с светкавици, трескавици и всичките му такива подробности. Около 11 вечерта, т.е. доста време след като вече е останал сам в къщи това дете, родителите се връщат в къщи. С влизането в къщата, майката започва да крещи. Какво се случва тук? Какви са тези работи? След което, разбира се, детето, което е било на втория етаж, моментално слиза долу и вижда как майка му стои на входа на вратата, сочайки към кални отпечатъци. И майката пита детето, ти ли го направи това? Ти ли беше навънка в калта и после си влязал в къщи, нали, като всеки един нормален родител? Но, разбира се, детето казва, че не е то, защото, както ви казах по-рано, той просто е седял на втория етаж, писал си домашното и е слушал музика. Дори не е слизал долу. Така че не той е оставил тези кални отпечатъци. Следователно, изражението на двамата моментално се променя от раздразнено и объркано до страх, защото очевидно някой е влизал в къщата, когато това дете е било само. След като проследяват отпечатъците, те ги довеждат до отключената задна врата, която те винаги оставят отключена. И може би това е поуката от цялата история. Никога не си оставяйте вратите отключени, въпреки че всички знаем къде живеем, съмнявам се някой да го прави. Но ако нямате достатъчно мотивация да го правите, дано след тази история имате. След това, докато майката, бащата и детето са, нали, на изследователска мисия да разберат откъде са тези кални отпечатъци, на задната врата се чува един изключително силен трясък на предната врата, която досега е била отворена, но вече е затворена. И моментално майката с бащата тръгват да бягат към гаража, където там майката вари нейния телефон, звъни на полицията и след 10 минути пристига един патрулен автомобил. От този патрулен автомобил излизат двама полицаи, един мъж и една жена. И докато семейството стои в гаража, двамата полицаи, мъжа и жената, отиват да претърсят къщата. Претърсват обстойно, връщат се и казват на семейството, че вътре няма никой. Но обаче питат на кого е стаята на втория етаж от лявата страна, която всъщност стая е на малкото дете. След като тръгва да влизат в самата къща от гаража в къщата, вече се забелязват по-ясно отпечатъците, които започват от задната врата, минават през коридора, отиват в хола, след това се качват нагоре по стъпалата, отиват в стаята на родителите и приключват на входа на стаята на малкото дете. Когато пристигат до вратата, полицая посочва гърба на вратата,
нали, която врата е била отворена през цялото време, посочва гърба на вратата, на който е надраскано с нещо, не се знае с какво, е надраскано следните неща. 8.47, виждам те. 8.53, забрави да заключиш вратата. 8.59, изглеждаш доста съсредоточен. 9.24, обърни се. 9.47, погледни ме. 10.15, погледни ме. 10.37, погледни ме. 10.49, погледни ме. И сега, ако не сте схванали какво всъщност се е случило, това, което се е случило, е, че за повече от 2 часа е имало някой, който стои зад това дете, което, както казах още в началото и ви казах да го запомните, защото е доста важно, детето, което е стояло пред прозореца на бюрото си с гръб към вратата, някой е стоял зад него в повече от 2 часа и е драскал разни неща, нали, от сорта погледни ме, обърни се, забравяй да затвориш вратата. И интересното е какво щеше да се случи, ако случайно това 15 годишно дете е решило да се обърне. Не защото е чуло някой, защото е бил със случалки и е слушал силна музика, защото примерно иска да те на туалетната. Какво се случва тогава? Никой не знае и да се надяваме, че няма да разберем, защото ще... Едва ли ще е хубаво, когато в 10 вечерта влизаш в непозната къща на хора, които не познаваш и почваш да им дръскаш по вратата. Общо взето, когато сте сами, пък и не когато сте, не, дори да не сте сами, заключвайте си вратите, за да няма хора, които да влизат и да ви драскат по тях и да ви пишат разни работи и други, кой знае какви неща. Историята се казва Look at me. Може да видите в Google, ако искате и вие си я прочетете. Лично за мен такива неща са ми доста интересни. Не знам на вас, отново както ви казах, пишете в коментарите дали искате да чуете още такива истории, да гледате такива подобни видеа. Защото на мен лично са ми доста интересни да ги гледам, чета и правя на видеа. Поред вас зависи ли, пръснете лайковете, споделете видеата, абонирайте се. Ето там може да намерите предишното видео. Долу е subscribe копчето за двата канала. Още веднъж, както ви казах, може да го намерите горе в дясно другия ни канал. Благодарим, че гледахте. Довиждане!